Здравей, какво става, хора? Здравейте и добре дошли на отиви, които ще бъде играта Brawl Stars. И съм много доволен в момента, защото успях да мина Brawl In Challenge с 12 победи. И да, между другото в момента някъде на екраните си виждате какво се получава, когато направите 12 победи и какво от играта ви се придава. Получих скин на Роза и някои нейни пинчета, които ще ви ги покажа само след малко. Всъщност вие в момента също на екраните ги виждате, няма смисъл да ги показвам. Така, вече виждате моя екран и сега ще ви покажа, виждате 12 победи, 3 загуби направих, бях на коса между другото, даже да не успя да направя 12 победи, играех всичко естествено с рандоми, за да бъде доста по-трудно от това просто да играете с някой, да говорите, за да не знаете как е. И да, може да влезете и между другото в нашия клуб, който е BG Join, виждате почти, всъщност сега ще ви кажа и на кое място в България сме. Почти 1 900 000 купи сме между другото на 16 място в България, което е горе-долу добре, честно казано. Така, при обаче да започнем с самите реплеи, да ви показвам как спечелихме тези 12 победи. Ще отворим някои кутийки. Започваме с бигбокса, нека видим какво ще падне. От бигбокса не се пада нищо. Отваряме един мегабокс сега, нека видим сетка нещо, дали това ще е амбър. Не, няма да е амбър, това ще е гаджета на Бул. Предполагам това му е втория гаджет, защото не знам, мисля, че аз нямам или съм имал някой гаджет на Бул, не знам, не съм много сигурен. Давам ми още 3000 стар поинта, които между другото си ги спечелих от този Brawl In Challenge, който е. Има нещо много, нека да видим дали това ще бъде амбър. Не, втория гаджет на Джеси. Още един мегабокс има, да не се отказваме. Отново нещо като светка. Мале, сега ако не е амбър, просто не знам, с нощ ще го отваря. Не е амбър, добре. Някъде съм доволен. Доволен съм, пак ми се падат някакви нови работи, обаче... Не знам, ще съм по-доволен, ако не се беше паднал амбър, естествено. Та, да, ето може да видите, че не ми се е паднала, не спомни се, че ми се е паднала през времето, което не съм снимал. Между другото знам, че съм за пострижка. Мисля да се правя между другото първи нови, така че това ще ми е последният епизод, който ще ми гледате, предполагам, с дълга коса. Първо си правя различни прически, обаче нищо не стана и постоянно си някаква грозна косата ми, затова ще правя първи номер. А сега, без да се бавим, нека започваме с първата игра. Виждате, играем компът. Между другото, аз гледах до една част от игрите, които правихме, гледах да играя с компа, който играе между другото Декс, така че решава да дадат за Декс. Гледах неговия комп с какви болери да играем на дадените молдове. Виждате, тук играем Роза, Джин и аз играя с Пам. Играем срещу Колд, Тара и още някой болер, който е Джеси. Така, сега между другото, докато геймплеят е, че ще ви разкажа как така се случи да спечелим този Brawl In Challenge. Играх с рандоми, значи може би рандомите ги сменях през една или през две игри, защото доста често хората, с които играех, просто не знаеха какво правят, или да речем с някои бордери са добри, с други са тотално зли. И доста подбирах с какви хора да играя. Постоянно левках от партията, да гледах за добри рандоми да са. Когато си намеря някакъв рандом, гледам поне бордерите му на 25 ранки и така нататък. Последните две игри, бяхме на 10-та игра, бяхме направили 10 загуби. И си ги викам, какво стане? Ще играя с рандом хора, те даже няма и да ги гледам на колко писани бойлерите. Паднаха се някакви хора, които бяха с по... Не знам, мисля, общо бяха с по 20 000 купи, бойлерите им бяха на 21 ранг всичките. И си викам, какво стане? Избрах и маса бойлерите, с които да играят. И в крайна сметка някакси между другото спечелихме, нямам си идея как. Играхме втора игра, отново спечелихме, ще видите само на по-нататък на видеото. И да, беше доста интересно, сега нека преминем към следващия молд. А следващия молд, както виждате, между другото вече сме с различни плеери, играем с различни бойлери и различни играчи. Ще отново играем с компа, който го видях от Декс, Карл, Макс и Пам. Като аз много играя с Пам. Тук виждате, би си използвам между другото новия гаджет, който изглежда твърде опи, видяхте как ме уби с него. Тук нашите вземат контрол, при което аз малко или много не се кефя, защото играя с нови плеери, не знам добри ли са, не са ли добри, в смисъл буквално рандомите, с които играя, са рандоми, които току-що съм срещнал. И да, виждате, пускам си кулата малко така, може би егоистично си я пуснах само за мен и там да си ме хилва. Обаче виждате, Макс и Карл веднага дойдоха и се възползваха.
След което тук аз умирам, остава само Карл срещу Бие, 1-1. Вижте, те са наточили вече 55%, ние те първо правим 20%. Ходзон, между другото, не ми е един от най-добрите модове, ако трябва да съм честен. И... да, сега малко повече ще коментирам геймплея, отколкото да говоря някакви работи, както първата игра. Като доста добре справям с задачата да хилвам отбора си. Карл тук успя да убие Бо. И тук нещата доста по-добре изглеждат за нас, колкото в началото на играта. Виждате, би дава такова ядосано емоджи. И искам да ви кажа, че това е... Всичко се случва за някъде един час. От първата до последната игра, която направих. Някъде за един час всичките игри успяхме да ги направим, като броим времето, в което аз съм си играл да търся всеки път различни рандоми и... Може би това ми отнема някъде по 10-15 минути и така да намеря рандоми, които да са добри да играем с тях до края на игрите, но специално за този път, когато играхме, винаги сменя рандомите през 2 игри, друг път си намирам добри рандоми и затова играя да речем 10 игри с тях, без залевкаме и така нататък, но тук малко по-различни бяха нещата, сега да преминем към следващия молд. И така, следващия молд вече играем хейст, като нашия чик от нашия отбор. Може би половината от всички броли, които имаше му бяха на 1000 купия, така че да, той малко трудно се нави да играе с нас, защото постоянно влизаше в нашото парче, левка, влиза левка, но все пак някак се съгласи да играе с нас. Аз тук между другото съм го пуснал автоматично, ще го направя да е само от моята гледна точка как изглежда играта, геймплея. И играем Дерил, Тик и Блок. Аз играя Блок между другото, мисля, че доста прилично се справям тук, се крия да ми се заредят шотовите, след като ми се заредят. Не знам защо между другото не стреля, предполагам да ме видят. Да, тук не ми се получи план и като цяло това, което исках да направя. Виждате Тика, сега ще ви покажа, Тика седи през цялото време ето и тук, като гледа да седи зад стеничката. И аз гледам между другото тия стени и тук, които са на противника отбор, също не ги чупя, защото единственият вход, през който те могат да минават, е там, където Тик стреля и постоянно може да запушва. Заради това, поради тази причина, гледам да не чупя стените с супера си и да давам път на Дерил. Той единственият начин, по който може да мине, е през тази рекичка, като си пусне ултимейта. И да, тук между другото отново ме убиха. Дерил тук, ако не успее да стигне нито един път до сейфа, той просто е безполезен. Заради това, ако играете с Дерил, гледайте винаги да стигате до сейфа, защото няма смисъл да играете с него, ако не можете изобщо да се доберете дори да направите някакъв демидж. Да, тук виждате малко неудобна ситуация за мен, заради това се отдръпвам назад, докато оставям Тика да си върши работата като фърля мини. Интересен избор, защото Тика си пуска така по този начин главата до него да върви, защото не знам, някакси странно е. Аз бих я фърлил през стената, докато няма никой, който да я стреля. Но това си е лично мое решение, виждате отново си пуска главата да върви целият този път. И не знам, за мен лично не ми се струва много добро решение това, но той си знае. И да, вижте, тук направихме още една победа. Между другото, аз много съм стар плеер. Повечето игри, които ги играхме в началото, аз бях винаги стар плеер, не знам защо. Но да, нека преминем към следващия мод, който е Баунти. И на Баунти, между другото, ще ви покажа две игри, като и двете ще бъдат победени. Няма ви показвам загубите, които направихме, защото ги играхме отново с този комп. Но според мен това не е най-добрият комп за този мап специално. Тук, между другото, вече Тика решаваше с какви броли ще играем, защото той беше алфата, така да го кажем. И той каже с какви броли да играем. Аз, между другото, с Блок се чувствах комфортно, особено първата игра, защото там доминирах доста, но след това, като започнем да губим, аз искам да сменим на някакъв друг отбор, с който, между другото, изпечелих този челендж. Обаче Тика, как да ви обясня, даваше сърдите емоджита, които означава, че просто не ще да играем такъв комп. И аз казах, окей, хубаво, ще играем същия комп, направихме една загуба, направихме две загуби. И вече след това се разделихме, но както и сега ще коментирам геймплей и след това ще ви покажа още една игра, с която успяхме да спечелим с различен комп от този, който сме в момента. И да, вижте тук е... Аз малко се набутвам в мините, както по принцип... Също не трябваше да се набутвам в мините, защото... Вижте, ние сме 11 на 0, обаче ако аз умра, също ще имам 3 точки, което не е много, не знам, защото смислих, че съм с повече точки. Не знам, за колко на противници на между другото, които играят Бо, Тик и Джеси. Ако на място на Джеси бях сложен Нани, това ще е да е
наистина много добър комп, защото ако бос слага гаджета където трябва, след което нанито да се зареди супера, да си фърля ултимейт и да играе с правилния стар пауър, мисля, че нещата могат да се получат много добре. За жалост обаче, или за щастие по-скоро, не знам защо казах за жалост, противникът отбор не използва този комп. И може би това е причината, поради която загубих. Аз между другото, докато говоря, тук направо ги разцепвам, виждате вече за 6 звездички. И да, тук направо, аз нямам думи какво да кажа. Вече съм 7 звездички, направо ги пръскам от всякъде. И да, тук предполагам, Тика не е много доволен, че аз съм с повече звездички от него, защото като цяло той се представяше най-добре от всички ни тук, които сме. Но да, нека да приемем и към последната игра на Bounty. И за последната игра на Bounty, между другото, искам да кажа, че целта ми, когато играем този комп, беше тотално различно от това, което всъщност се случи. И може би, поради факта, като цяло факта, че спечелихме, се дължи на този франк, който е, защото... Защо някой ще играе франк на този молд? Ай, добре, на молда, на баунти може да кажем, че франк на някоя карта може да е добър, но защо на тази карта някой ще избере франк? Не знам. И ако може би пичовете си бяха избрали някакъв реален комп, който да има някакъв високо рейд, може би щяхме да загубим, но за щастие това не се случи. Играхме срещу тези пичове, бихме ги, в момента може би ще го направя на моята гледна точка, за да вижте как всъщност успяхме да спечелим играя на Ани. Нашето бой изобщо не си пуска други гаджета, зарежда му ултимейта, докато двамата пича държат контрол, но по принцип компа, аз доколкото знам, трябва да се използва последния начин. Бос пуска някъде отзаде гаджета, аз трябва да заредя ултимейта, а пичовете през това време трябва да държат контрол, да ни влизат в нашата база, докато аз зареждам ултимейта. След което си пускам ултимейта, като съм заправил на стар пауър, който прави много демидж, като си пусна улта. И след това мога да се телепортирам до дадения бролер или мога направо да го взривя, ако е на малко кръв. Но да, ето вижте, в момента си пускам ултимейта. Телепортирам се до Пайпера, малко с аутоейма има не се получиха нещата, но да, все пак успях да убия Пайпера, ако не е друго. Най-то не ми е най-добрия бойлер, с който мога да играя, особено на такива напрегнати, как да кажа, напрегнати игри като тази, защото от това ми зависи дали ще получа скин на Роза или не. И все пак виждате, тук сме 21 на 9. Убиваме Чик и по този начин печелим. Аз тук се въртя, защото страшно много се кефих. Като цяло изобщо не очаквах, че ще спечелим. Особено когато Бо играеше по този начин, но си викам какво стане, ще играя до последно. И взехме, че всъщност спечелихме. Така че да, хора, няма да видео да ви харесало. Ако така, дайте по един лайк. Между другото, сега ще ви покажа и Роза. Ето го и нейния скин. Ето ги нейните пинчета, които ги имам. Също не са всички пинове, ами получавам само 3 пина от тях, които мога да си ги слагам на слотчета дори. Но, както е. Надявам се цяло видео да ви е харесало, пичове. Ако е така, дайте по един лайк. Абонирайте за канала ми с камбанка. И да, може да коментирате долу в коментарите вие колко победи успяхте да направите. И се видим следващия път. Бай-бай! Let me see you better boop when the beat drops.